Вече 103 години българските военно-въздушни сили са стожер на въздушния суверенитет на своята родина. 103 години те са ревностен пазител на своите истории и традиции и носител на националните идеали. През всичките тези години са минали през множество борби и примирия. Имали са възходи и застои, колебания и твърди решения. Днес продължаваме по път, осен с трудности и нови предизвикателства. Но това, вместо да ни обезкуражи, ни сплотява и прави по-устойчиви напред във времето. Скъпи колеги от военно-въздушните сили, в деня на нашия празник искам да ви благодаря за решителността да отстоявате каузата български военно-въздушни сили, въпреки предизвикателствата на времето. Благодаря ви за малките подвизи, които извършвате ежедневно, за професионализма, отдадеността и стоицизма в работата. На този празник искам да ви пожелая първо здраве и лично щастие и после силна вяра. Имайте вяра, че военно-въздушните сили на България, освен минало и настояще, имат своето бъдеще. Българската военно-авиационна история не спира. Ние продължаваме.